МВР прилага сила по време на арести. Това стана ясно от показани записи на заседанието по делото Цонев, Сантиров, Попов. Подробностите след малко гледате Код Криминално. Аз съм Майя Костадинова. Добър вечер. Полицията в Оряхово разследва смъртта на едномесечно бебе. Вчера сутринта в РПУ Оряхово е получено съобщение от спешната помощ в града, че е докарано мъртво бебе на 46 дни. Майката е казала на полицаите, че детето е починало в дома и в Оряхово. По тялото на бебето не са открити следи от насилие, по случай образувано дознание. Полицейско насилие по време на арест. Скандални видеозаписи бяха показани по време на съдебно заседание. Подсъдим по дело за педофилия държавен служител се нахвърли срещу екип на Код Криминално заради наше излъчено разследване. Възрастна жена беше зверски пребита и изнасилена в дома си. Умишлени палежи в Бургаско, вероятният мотив – отмъщение. Скандални видеозаписи бяха показани днес по време на заседанието по делото срещу бившия военен министър Николай Цонев, съдията Петър Сантиров и екс-главния секретар на финансовото ведомство Тенчо Попов. Тримата са подсъдими за вземане на подкуп. Цялата история сега и скандалното и развитие от Степан Хиндлиян. Добър вечер, Степане. Кажи ни какво става по случая с съдията. Добър вечер. На 1 април миналата година МВР задържа бившия военен министър Николай Цонев, съдията Петър Сантиров и бившия главен секретар на финансовото министерство Тенчо Попов, пред чийто офис се намираме в момента. Официалната информация тогава бе, че Николай Цонев чрез посредничеството на Сантиров и Попов е искал да предаде подкуп на следователя Петьо Петков, който е разследвал договор на военното министерство за изграждането на комуникационна система за нуждите на българската армия. Контрактът е бил на стойност 120 милиона лева, 40 милиона от които са били платени веднага. Вижте какво се случи миналата година, точно два дни преди Великден. Днеска е Велики четвъртък по православния календар и както виждате един хубав ден пред Разпети петък. Така че днеска ще разпънеме трима. Те са един съдия от Софийски градски съд, един бивш министър и един бивш главен секретар на Министерството на финансите по предишното правителство. Ръцете да страни, бе! Да стреляте те! Няма, бе! Влизай напред! Ръцете да страни, казвам! Няма, бе! Няма сме. Ти телефона! Сгръб към мен! Сгръб към мен! Ръцете горе! Не мърдай! Белезници! Белезници! Ще бъдете обвинен, имате право за престъпление корупционно. Тъй като сте си абсолютен престъпник, колеги, като за всеки един престъпник, както трябва. Долу на земята! Колега! Става на колене! Долу на колене! Трябва да уточним две неща. Първо, замградският прокурор Роман Василев бе наказан от Висшия съдебен съвет за репликите си по адрес на Николай Цонев и се принуди да си направи отвод по делото. Второ, в предоставените от МВР видеозаписи не е запечатано цялостното поведение на спецполицайта по време на операцията. Днес съдебната зала бяха гледани записите от охранителните камери, които разкриват още подробности от самата операция. Вижте репортажа на колегата Кана Рачева от съдебното заседание днес. На 1 април миналата година спецслужителите на МВР и Софийската градска прокуратура влизат в тази кантора, за да задържат Тенчо Попов. На разпространения видеозапис, направен от охранителните камери в кантората, се вижда, че след като изблъскват заедно с входната врата жена от офиса, маскираните разбиват и главата на Попов. Следват още жестокости. Служителите на МВР настъпват ръцете му, без той да е оказал съпротива по време на задържането. После му слагат белезници и започват да обикалят офиса. От кадрите става ясно, че заместник градския прокурор Роман Василев влизал и излизал от стаята и е бил свидетел поне на час от поведението на полицаите. Близо 10 минути Тенчо Попов лежи на земята до извеждането му от стаята. След това спецполицаите сядат на дивана и се снимат за спомен.
Накрая връщат Тенчо Попов на дивана, но без белезници. Очевидно е, че има неправомерни действия. Действия на насилие и то при акция лично ръководено от замградския прокурор. И крайно време е да се свърши с тази практика прокуратурата да прикрива служители на полицията и свои служители. Защото ако говорим за два процеса в България, както говорят разни дипломати, то са тези, а не тия, за които те си мислят, че съществуват. Има друг процес в България за служители на полицията и за прокурори. Да ритате човек, който е с белезница, естествено, че не е добре. Днес изненадите в съда не свършиха до тук. Оказа се, че подслушването на Тенчо Попов и на съдия Сантиров е започнало с устно разпореждане по искане на прокурор Роман Василев. Роман Василев е написал едно писмо, в което твърди, че си е поискал това специално разузнавателно средство от министъра Цветан Цветанов по телефон. Значи тия поръчки по телефона в нормалните държави не стават. В съда стана ясно още, че първите 24 часа подслушването е срещу основния свидетел на обвинението, следователят Петьо Петров, за подкуп искан от него. Но в писменото разрешение на съда е записано, че на следователя му е предлаган подкуп. В това разминаване обвинението не намери нищо лошо. Не ме карайте да навлизам в технологията как се искат и как се разрешат. Главният прокурор Борис Велчев не е гледал записите от охранителните камери, тъй като не е в София. Той поясни, че ще се извърши проверка и ако има данни за извършено престъпление, ще бъдат взети мерки. Според него обаче МВР е институцията, която трябва да даде професионална оценка на действията на своите служители. От самото МВР отказаха всякакъв коментар, но съобщиха, че по заповед на вътрешния министър, инспекторатът на ведомството ще извърши такава проверка. Това е от нас. Степан Хендлиян за скандалните видеозаписи, които бяха излъчени в съдебната зала по време на делото от Цонев Сантиров. Софийската градска прокуратура внесе обвинителен акт срещу Даниел Душков Даци и Лъчезар Димитров Лъчо Белята, сочени от разследващите като членове на бандата на Таки. Двамата са обвинени, че в периода януари 2008-31 май 2009 са участвали в престъпна група за разпространение на дрога, грабежи и наказателни акции. За тази група в Софийския градски съд тече секретно дело вече 10 месец. Подсъдими са 8 души. Соченият за техен бос Христофор Осаманатидис Таки и обвиненият за дясната му ръка Вартанян Исуса са в неизвестност и срещу тях има издадена европейска заповед за арест. Групата е била създадена с цел да разпространява хероин и кокаин в София, да извършва грабежи, включително с причиняване на телесни повреди, да принуждава със сила и заплаха лица да им плаща парични суми в големи размери, както и да причинява телесни повреди по особено мъчителен начин. Делото се гледа при закрити врата, тъй като в кориците му имало две докладни от полицията, които са секретни. Това стана повод за многобройни възражения и молби от страна на защитата, тъй като оперативната информация на МВР не може да е основание за засекретяване на публичен процес. Два умишлени палежа станаха в Бургас за една нощ. И в двата случая, според полицията, става въпрос за отмъщение. Запалени са личните автомобили на потерпевшите, паркирани в близост до жилищата им. Единият автомобил е собственост на 68-годишен бизнесмен, който купувал жилища на зелено и ги препродавал на по-висока цена. Занимавал се и с земеделие. Съседите му го описват като конфликтен човек. За мен е съмнителен. Не знам, аз не контактувам с него, защото малко се скарахме. Понеже колата е тук, се е пред вратата ми спира, неговия гараж е даже под наем. Обаче не спира там, спира пред мен и аз го помолих няколко пъти, викам, Петю, така и така, където искам там ще спирам. Нямам представа с какво се занимава, не знам, не съм наясна. Ползвате просто неговото помещение? Да, под наем, да. Колата е била запалена в 2 часа след полунощ. Била е паркирана във вътрешния двор на кооперацията, обособен като паркинг, където често възниквали конфликти за местата. Огънът е обхванал и част от дървената ограда в двора. Полицията работи по всички възможни версии. Според разследващите най-вероятно става въпрос за лично отмъщение или междусъседски спор. Запален е автомобилът на 22-годишен криминално проявен. Край подпалената кола полицаите са задържали два младежи, също с богато криминално досие. С какво се занимавате? Що? И милиция ги търси. Събират? Нищо не знам. Гледам ги, че са на група. Не сами се ги правят тези работи. Няма до тези се занимава възрастни хора. Нямам с не идея. С какво се е забъркал? Не излизам с него. Това работи ли нещо? Не. Ще не работи. Основната версия, по която работят разследващите, е разчистване на лични сметки. За Код Криминално от Бургас, Лора Стаматис.
Останете с нас и след малко, за да разберете защо подсъдим за педофилия се нахвърли срещу екип на Код Криминално. Съдът във Велинград не даде ход на делото срещу бившите държавни служители, обвинени в педофилия. Причината? Основни участници в процеса не се явиха. Скандалът избухна в средата на август миналата година. Тогава близките на бившия служител на Земеделското министерство Васил Ковачев се нахвърлиха върху екипа ни. Това се случи и днес в районния съд. Още тогава успяхме да разговаряме с две от жертвите, момчета на 15 и 16 години. Разказаха, че основно действащо лице в организацията е Васил. Плаща ли им за компанията? Как се свързаха с теб? Те другите ме запознаха. И какво ти казаха? Педераси са, ще ни дават пари. А я да те запознаем, аз викам, какво занимаваме с педераси? Само отидох с тех, бехме на дискотека. Викши ми така след 10 часа, ходим това, нова. Какво това, нова? Да се разкарваме из дискотеки, таки работи. Водили момчетата по заведения и дискотеки, черпели ги. Чашите им слагали дрога, разказват те. Наркотици им даваха. Дрога им даваха? Каква? Кокаин, но най-скъпото беше. И ми го даваха на мене, да им го паза и ме нафанаха. А ти пласираш ли? Не. Не се занимаваш, а употребяваш ли? Не. Бехме на дискотека и сложиха едно хапче на семето. В водката сложиха и... Хапче? И аз му взех това водката и я сипах. Какво хапче? Дрога ли е било? Не знам. Научните работници плащали за компанията на младите момчета. На някои давали дребни суми, на други по-солидни. Даваха ли ти пари? Е, давали са. То това си го си казвам. По колко пари ти даваха? Точно са. Колко лева? Различно са, какво различно. За какво? За да бъдеш с тях, така ли? Да. Колко пари ти даваха? Те не даваха на мене почти. Те на мен малко. Не чак толкова, но на тех повече. По колко им даваха? По 50, по 100. И какво? Защо им ги даваха тези пари? Да правят секс. В хотелска стая тогава полицаите се натъкват на трима мъже, жена и две непълнолетни момчета. Обвиняеми сега са само бившият служител на Земеделското министерство Васил Ковачев и асистентът от Медицинския университет Андон Тошев. Обвинени са, че са набирали непълнолетни момчета, за да извършват будствени действия. Как ще коментирате обвиненията срещу вас? Лоши са. Не искам да ме снимате, не искам да ме снимате. Не искам да ме снимате и не ме дръж. Не ме дръж. Не искам да ме снима. Да разбира ли от български? Молите. Молите. Аз не искам да ме снимам. Молите. Не искам да ме снимам. Само не ми налитете. Не ви налитам. Само не ми налитете. Не ви налитам. Разбавай, не бе, да ме снимаш. Ще тресне камерите и... Ще тресне, да. Марията, знаеш колко ще ми платиш за тази камера? Млъкни. Моля? Много те, моля, млъкни, знаеш колко ще ми снимаш. Скрие, бе. За кое? За това къде ме въртиш. Скрие, макар че го лепиш от една гръба. Много агресивен вашия клиент. Нападна екипа ни. Да, лично аз видяхте, че се опитах да предотвратя това нещо. Но го разбирам, психика, разстроена, голем... Ние сме на обществено място. Грешка, голяма грешка. В съда срещу двамата ще свидетелстват 15 души, сред които и 6 потърпевши момчета. По случая има и ДНК експертиза, която доказва, че има блудствени действия с едно момче. Обвиненията са сериозни, да. Но са сериозни с днешна дата. Считам, че в процеса ще има малко промени. След разпита на свидетелите има доста неуточнени неща. След разпита на свидетелите... Ще ги видите нещата в друга светлина. Малко след края на съдебното заседание, един от свидетелите по делото заяви пред камерата ни, че близките на Васил са ги уговаряли да се откажат от показанията си. Не искаше да ни подкупи. Парична сума искаше да ни даде да оттеглим делото. Сериозно? Не, ми така се разбраха, майте. Кой се разбрал? Не, ми с Димитър. Какво ви предложи? Аз видях, че имаше скандал преди малко. Тук парична сума и ние я гонихме. Дойде и какво ви каза? Не искате ли такова, вместо адвокати, такива работи, трябва преди 27 да оттеглите делото. Колко пари предложи? Не знам. Не е предложил. Не е казал сума. Предлагате ли пари, за да си оттеглят жалбите, момчетата? Не. Не снимеш, няма ли да ми отговорите? За Код Криминално, Мариета Николаева.
По две акции седмично срещу педофили в интернет правят от ГДБОП. Броят на осъдените ефективно обаче е нищожен. В повечето случаи присъдите са условни. Извратените мъже в мрежата стават все повече. При един от последните случаи 28-годишен мъж се представил за 13-годишен тинейджър. Искал децата да му изпращат голи снимки, на които те държат плодове. Беше създал профили в един сайт. В него се забавляват малки деца, отглеждат животни, нещо като тамагочитата, които бяха популярни преди години, за съвсем малки деца, възраст между 6 и 10 годишна възраст. На самия сайт беше публикувал, че търси момичета, които имат камера, за да се събличат пред камерата. Виждаме, това е единия му профил, Чизмо. Колко приятели има, дай надолу. Тук има 37 приятели. Това са снимки на приятелчетата му. Единия му е Чизмо, другия е Блебосъчко. Той е активен профил в момента. В него има 487 приятели. Факт същите снимки е публикувал на Бебенце. Много мило детенце. Той е години 7 месеца се е писал тук, по-мъжки. Роден на 13 септември 2010. Алфче му е профила, 127 приятела има тук. Още има 850. Тук се представя за Вип Алекс Чу. Има 13 годишен от Пловдив. Има 32 приятелки, между които виж това дете сега, примерно. Има дете, което е се е представило за 14 годишно, но не е 14 годишно, явно. В тези сайтове за запознанства започват връзките на педофилите с децата. После ги извеждат в Skype. Ето това е истински разговор между въпросния педофил и навръсна негова жертва. Снимат ги и целта е да се срещнат с тях. Този педофил от Пловдив в момента е в ареста. При експертизите на компютрите му са открити над 5000 изображения и видеоклипове, които въпросният мъж е заснел в момент, в който е насилвал сексуално децата през интернет. Децата са били принуждавани да танцуват на музика, която да пускат през компютъра си, да танцуват и да използват предмети. ГДБОП започна прожекции по училищата в цялата страна на специален филм, който предупреждава за опасностите в интернет. 169 представители на правораздавателната и правоохранителната система от цялата страна бяха обучени по време на първото ниво от програмата на Международната академия за обучение по киберразследвания. Какво е нивото народните разследващи в борбата с престъпленията в мрежата? Студиото е Албена Спасова от Академията по киберпрестъпления. Добър вечер! Добър вечер! Преди да поговорим обаче за нивото, ми е интересно да ни кажете какво правят 6-годишните деца в детските сайтове. Те си играят. 6-годишните деца си играят игрички в детските сайтове. Това, което преди малко видяхме, това са сайтове, в които децата хранят рибки, отглеждат си цвечета, обличат си кукли. И за съжаление тези сайтове се използват също и от педофилите, за да си извършват определеният улов. Човек се е представил като роден през септември миналата година. Да, те се представят като малки дечица, като според това в какъв сайт си общуват. Дали сайтът е предназначен за тинейджер или за малки дечица. Какъв интерес има едно малко дете, за да общува с подобен човек? Ами те нямат представа децата, тъй като те не знаят, че срещу тях стои един педофил. Те смятат, че си общуват с друго дете, което по същия начин си играе в мрежата като тях. Кой им обещава обаче подобен тип, като въпросния педофил? Тези виртуални светове, в които децата играят, обикновено им дават злато, или ако това е Second Life, има определена валута, или педофилите им казват, аз ще ви изпращам SMS-и, за да ви апгрейдна профила. Случай било точно така всъщност. И в повечето случаи децата смятат, че си общуват с друго дете, което си играе по същия начин като тях, и съответно се подмамва да започнат да водят разговори за това как да играят по-добре в мрежата. Децата усещат ли на някакво ниво, преди да кажат на родителите си какво всъщност се случва и че човека срещу тях явно не е този, за когото се представя?
Ами децата се усещат в момента, в който вече са в скайп и в който има директен контакт с съответният педофил или в момента, в който се извършва физическият контакт с педофила. А през цялото това време... среща. Да, защото дори когато контактът вече е прехвърлен в скайп и тече общуването, детето не знае, че на среща има педофил. Той се опитва да измами детето, да си съблече дрехите, да го снима голо, за да може след това да го изнудва и да му каже, ако ти сега не ми доведеш и други деца, които по същият начин да ми танцуват на музика голи, то тогава аз ще публикувам твоята гола снимка на стената ти във Фейсбук, например. Случай. Този, за който разказахме, е абсолютно същия. Как обаче тези деца, които са на 6 годинки, например, ами, трябва се справят сами с тази регистрация и къде сме ние родителите през това време? Ами ние родителите, за съжаление, един голям процент от нас задаваме един въпрос на нашите деца, в момента, в който се приберат в къщи, то е обикновено наядели се. Детето ни казва да, след което ние го питаме къде си, пред компютъра ли си, добре, спокоен съм. А не трябва да е така, ние трябва да си общуваме с децата и да знаем какво правят те в интернет. Ако играят игри, да ги запознаем с тези опасности, за които ние сега в момента си говорим. И не веднъж сме говорили, че има сайтове за родителски контрол, които трябва добре да опознаят родителите и всъщност да ги прилагат. Социалните мрежи, каква опасност представляват те накратко за децата? Ами, те представляват голяма опасност за децата. Те са една прекрасна алтернатива за общуване, но със съжаление също се използва и от педофили. Това, което най-често правят те крадат снимки, които децата публикуват в социалните мрежи, които след това използват, за да представят себе си като въпросното дете и да могат да примамят друго дете. Преди да дойда тук, попитах моята дъщеря, която е тинейджърка на 15 години, какво представлява за нея общуването в Фейсбук и в социалните мрежи. И това, което тя каза, че най-актуалното за тинейджерите, това е какъв ти е профила, какво ти е написано на стената и колко повече хора ще ти харесат стената. И затова нашите деца се опитват да сложат много по-атрактивни снимки, по-разголени снимки, които ще привлекат по някакъв начин вниманието. И тук е ролята на нас, родителите, да им обясним, че има правила на общуване и в интернет. Наскоро разбрах от един от продуцентите на BTV новините, се заговорихме, тя сподели, че явно е изключително модерно сред младите, малките деца, подрастващите, да имат Facebook или Twitter профил и деца, които нямали, всъщност били леко изолирани или поне така се чувствали. Стана ясно обаче, че при тези големи социални мрежи всъщност не можеш да се регистрираш, ако нямаш 13 години, нали така? Какво правят децата обаче, които са под 13 години? Те реално лъжат. Те лъжат. Те се лъжат представят. Лъжат и родителите си. Много от родителите дори не знаем, че нямат право децата под 13 години да се регистрират там. И това е наша грешка на родителите. Ние също, така както нашите деца, трябва да знаем, че децата ни не могат да общуват в една такава социална мрежа, ако нямат навършените години. Или ако го правят, тогава да знаят каква информация да качват за себе си. Повечето от социалните сайтове изискват информация за квартала, в който живеят, или училището, в което учат. Но това, което децата ни трябва да знаят и това, което ние трябва да знаем, е, че всичко, което се качва в интернет, то остава в интернет. И за това постоянно трябва да им говорим, да са много внимателни, да не качват лична информация, тъй като тя може да бъде използвана от този малък процент лоши, които ще използват, за да извършват престъпление. Това е, което можем да направим ние, като родители и децата съответно. Какво обаче правят правоохранителните, правораздавателните органи? Около две акции всяка седмица срещу педофили, то в България. Педофили в мрежата. Наказанията обаче рядко са ефективни. Условна присъда е най-честото наказание за педофил. Защо? За притежание най-често условна присъда, тъй като наказанието е много ниско. Наказанието, мисля, че беше за притежание на порнографски материали до една година и глоба от 1000 лева. Това нещо трябва да се промени. За съжаление, трябва да се повиши наказанието, за да може да имаме различни присъди. Последната поправка в наказателния кодекс от 0 до 6 години, само че ако не е рецидив.
Което на практика означава, че отново... Румъния е съседна държава, където наказанието е едно от най-високите, наказанията за притежание на детска порнография е едно от най-високите в целият Европейски съюз. Може би трябва да се получим от техният съседски пример и да променим отново. Какво учите обаче вие съдиите и прокурорите на вашите обучения, които провеждате? Международната академия за обучение по киберразследване е една нова инициатива, създадена миналата година с подкрепата на американското правителство и на Министерство на вътрешните работи. Това, което ние правим, е да обучим съдиите, прокурорите, правоохранителните органи за това как да разследват и наказателно да преследват компютърни престъпления. Ние започваме с едно базисно обучение за това какво е то компютърна мрежа, каква информация могат да получат. Оценили са българските прокурори и съдии да се справят с предизвикателствата на интернет и престъпленията там? Интернет е една нова платформа, една нова среда, в която среда, която ние всички използваме и за бизнес, и за общуване. И, за съжаление, неправомерните действия, които се извършват в интернет, добиват все по-нови и нови форми и не само българските правоохранителни органи, прокурори и съдии не са подготвени. Такава е ситуацията в цяла Европа и цял свят. Затова именно и създадохме подобна инициатива и провеждаме обучение с цялата страна, за да повишим техните знания в тази област. Кои киберпрестъпления се разследват и разкриват най-трудно всъщност? Най-трудно се разкриват, може би, ботнет мрежите, тъй като те са разпръснати из целия свят. Ботнет мрежа, това представлява една мрежа от зомбирани компютри, която се използва за извършване на DDoS атаки, Denial of Service атаки. Това означава, че те свалят цял сайт, който повече не може да оперира. Те се използват за така наречения динамичен фишинг. Трудно се разследват, защото всичките тези зомбирани компютри, които формират тази мрежа, те са разпространени в цял свят. И ако правоохранителните органи в една държава започнат разследването, те не могат да добият пълна представа за мрежата, тъй като останалите компютри се намират да в целия свят. Как да не станем жертва на подобна схема, за която разказахте, за тези зомбирани компютри? Ами трябва да внимаваме да не заразим компютрите си с така нареченият зловреден софтуер или по-известният malware. Това заразяване. Това заразяване може да стане много лесно. Ние дори няма да знаем, че сме се заразили. Сърфирайки в сайтове, където се качва незаконно съдържание, сваляйки филми нелегално от интернет, нашият компютър може да бъде заразен с подобен зловреден код, който отваря портовете на нашия компютър. Това означава, че нашият компютър може да бъде манипулиран дистанционно. И това лице, което ни е качило този зловреден код на компютъра, може да използва нашият личен компютър за извършване на всякакъв вид други престъпления. Ние дори няма да знаем. Това, което трябва да правим постоянно като ползватели, е да не сърфираме в сайтове, където има незаконно съдържание, тъй като вероятността да се заразим с подобен malware нараства. Аз наскоро проучвах за това какъв е броят на зловредните софтуерни продукти, които се разработват в рамките на един работен ден. 35 000. Различни видове зловреден код се разработват, от които 25... В цял свят. Да, в цял свят, от които 25 000 от тях могат да бъдат използвани за заразяване на компютри. С това трябва постоянно да апдейтваме антивирусните си програми, да внимаваме къде сърфираме. И аз обичам много често да казвам и постоянно да се информираме и да си повишаваме интернет културата. Което е основното. Вие продължавайте да обучавате прокурорите и съдиите, защото явно всички имаме нужда от защита и то адекватно. Благодаря ви за това участие. 78-годишна жена от хасковското село Корен беше жестоко убита и изнасилена в дома си в нощта на Великден. От тогава селото живее в страх. За подозрени за престъплението все още няма.
От три дни кметството в село Корен се е превърнало в полицейски участък. Униформените денонощно разпитват местните, за да стигнат до извършителя на бруталното престъпление. Какъв ще е той идиот такъв? С такава 78 годишна жена да иде сега и да се лекае. Тя е наша пъжничка, тя мъничка женичка. Вървеше назад, напред, нямаше човек, който да ни поздрави, да ни се усмихне. Толкова беше добричка. Възрастната жена е намерена обезобразена в леглото от нейна съседка още в понеделник. Страшно много беше. Жената им беше много страшна. Аз като видях, направо са, какво да ти кажа. Въпреки, че видимо е била бита с чупени ребра и брутално изнасилена, роднините решили, че тя просто е паднала и се е ударила, защото нищо от техниката и плазмите в къщата не било откраднато. Не липсвали и пари. До вчера аз не вярвах, че е убита. Аз мисля, че щото имаше кръвно и мисля, че това е паднала. За да приключат по-бързо с погребението, дъщерите на възрастната жена изчистват цялата къща, преобличат жената и така заличават всички следи, за което впоследствие търпят критики от полицията. Защото не знаем, че е такава работа, че е бастана. Ако знам, нямаше да пипаме там. Нямаше да влезем даже. Ще ме заключим да излезем. Първоначалният оглед на полицията показва, че жената най-вероятно е познавала своя нападател, защото сама го е пуснала в къщата си. Селото е спокойно, кражби няма и хората си вярват. Затова и новината, че между тях може да живее убиец, ужаси местните хора. Цялото село сме в страх. За първи път това село беше едно спокойно село за живеене, обаче след този случай вече всички. Има самотни жени много, възрастни хора и направо сме много оплашени. Страхувам се много и мисля да се завкържали. Кога прави? Там ли са ти близките? Той там няма никой. Пак сама ще съм в апартамента, ама поне наоколо има хора. В страха си възрастните жени от село Корен спят с телефоните под възглавницата и при най-малкото съмнение звънят на кметицата. Дали сме такива наставления, всеки по някакъв начин, нали, като има нещо да сигнализира най-напред на мене. Телефоните съм си оставила и ако можем с нещо просто да предотвратим. За Код Криминално от Хасково, Мария Георгиева. 17-годишно момиче потърси екипа ни за помощ, тъй като била изнасилена през март на плажа в Несебър. Тя твърди, че насилникът е искал да я принуди да проституира зад граница. Непълнолетното момиче е внесло жалба в полицията, сезирало и всички възможни институции, включително местната комисия за борба с трафика на хора, спешния телефон 112, социалните служби и ГДБОП. Разследването не разкрива престъпление. Момичето, което пожела да остане анонимно и което ще наречем Анна, пристигна с майка си. Обясни, че е насилена от мъж, който е заплашил да мълчи. Той ми каза така, че ако каже даже и дома, мен щял да ме залезе с киселена, а пък майка ми щял да убия. Преди инцидента Анна имала връзка с мъжа, която прекъсвала на няколко пъти. Обвинява го в сводничество и казва, че се страхува за живота си. Той вика, но минавах лятото, ще държим по 2-3 хотела, ще раздеем момичета да работят при нас като проститутки. Квартирата, той ме попита някои други момичета. Той събира момичета за точно за тая работа и ги кара към Германия. Анна е с основно образование, издържа се като работи лятото по заведения в курортите. Майка ѝ е била жертва на трафик в Германия, където ѝ обещали работа, но я принудили да проституира. Беше ми ретници и умруци, озад гърба ми беше цял посине. Майката успява да избяга и да се върне в България, където получава подкрепа и финансова помощ от институциите. Двете живеят отделно, но се събират след инцидента с Анна през март. Районната прокуратура в Несебър не открива достатъчно данни за извършено престъпление срещу момичето и прекратява преписката. В полицията също не намират основания да задържат сочения за насилник. Има ли данни за склоняване към проституция? Не, категорични данни няма. Нямаме свидетелски показания, само по думите на жителката. Други доказателства не сме събрали. Въпросният човек занимавал ли се със сводничество? Не, нямаме данни към момента. Той живее на наша територия. Към момента нямаме данни да се е занимавал с сводничество, склоняване и трафик. Опитахме се да открием мъжа, обвинен в изнасилване, но не го намерихме на посочения адрес. Мотивите за жалбата на момичето за сега остават неясни. Социалните служби, които е потърсила, обясниха, че искала финансова помощ. Въпреки това, специална комисия ще направи проверка дали е била жертва на насилие. Силите, които хвърляме да работим по случая, се равняват на едно истинско изнасилване. Криминалистите в Несебър признават, че ресурсът и мотива главно за разследване на фалшиви изнасилвания, чието пик е през лятото. Повечето жалби са от туристки от скандинавските страни. Мотивите са най-вече
злоупотреба с застраховки и опасения от нежелана бременност, тъй като не съм много сигурен, но знам, че в някои скандинавски държави е забранен аборт. И аборт може да се направи само ако има изнасилване. За Код Криминално от Несебър, Лора Стаматис. Код Криминално продължава след минути. Останете с нас. Зрители на Код Криминално сигнализираха, че мандра в Разградско излива мръсните си води в язовир Липник и има опасност да изтрови рибата във водоема. Преди 3 години прокуратурата е завела дело по сигнал на концесионерите на язовира, че заради замърсяване от млекопреработвателно предприятие е измряла 70 тона риба. Очаква се делото да приключи до 2 месеца. Мандрата е собственост на съпругата на бившия депутат от ДПС Дауд Осман. Заради здравословен проблем в семейството, народният избранник от 40-тия парламент отказа да коментира казуса, но отрече пред екипа ни в Разград мандрата в село Липник да е замърсявала язовира. След инцидента през 2008 година, концесионерът изпуска водите на язовир Липник, за да се изчисти водоемът. Новото зарибяване започва едва тази пролет. Валентин Василев обаче се притеснява, че и новата риба я очаква същата съдба. Идваха, правиха се проверки, даваха се обещания, но на практика абсолютно нищо не се промени в водоема, който ни стопанисваме. Продължават да си текат тия неща и положението е същото. Василев твърди, че в язовира изтичат органични отпадъци от мястото, където в рекичка, вливаща се в язовира, са заустени пречистените води от близката мандра. Когато на място са служители от РИОСВ Русе, обаче пробите са без отклонения. Както, нали, всеки може да го види какво. Значи това е реката, която е преди заустването на мандрата и реката след заустване на мандрата. Да вярвам на РИОС, на техните изследвания или да вярвам на учите си. Значи тия неща, тия така се получават, защото той прави залпово изпускане. Ето в момента изпуска. Ето го. Това е залпово изпускане и се вижда как цвета на водата се променя. Ето сега започва веднага изтичането, това започва пускане на мръсна вода. Значи ни хванахме точно момента. А това нещо РИОС не могат да го засекат. Значи те трябва да бъдат тука. Точно в този момент трябва да са тук, а не в момента, когато се тече чиста вода. Пробите, взети пред екипа ни, бяха изследвани в лабораторията на местното водоснабдително дружество. Резултатите по два от показателите бяха многократно над нормите по екологичните наредби. Самото измиране на рибата се дължи на липсата на кислород. В процеса на отаяване на органиката се получава едно дънно гниене, при което се отделя и сероводород. Този сероводород, разбира се, затруднява дишането на рибата, оттам вече и нейния леталитет. Ние констатирахме измиране на жаби. Язовира в продължение на 2 години нямаше жаби, които ни показаха, че има изхвърляне и на азотна киселина. Азотната киселина при свързването с водата дава специфичен оцветяване. От бледо-жълто до белезниково-бяло, с характерна миризма. Съпруг на собственичката на мандрата Мелиха Осман е бившият депутат от ДПС Дауд Осман. По телефона той ни обясни, че нито сега, нито преди 3 години е замърсявал водоема. По думите му, водите се вливат пречистени, а през 2008 година рибата е измряла поради недостиг на кислород, тъй като количеството вода в язовира не е било достатъчно. Според него, капацитетът на 88-декаровия водоем е запълнен на 30%, според концесионера на 60%. По случая от 2008 година има заведено досъдебно производство, което е прекратявано няколко пъти от районна прокуратура Разград. Прокурорът, разследвал до миналата година инцидента, беше уволнен дисциплинарно заради над 20 неоснователно забавени дела. Досъдебното производство продължава. Назначена е комплексна екологична експертиза, която да даде заключение времето, когато е извършено замърсяването на водоема и степента на неговото замърсяване. След изготвянето и което очакваме да стане в рамките до 2 месеца, досъдебното производство ще приключи. Тази експертиза ли забави разследването толкова? Да, основно е намирането на вещи лица по тази експертиза и тя е ключова за установяване дали има извършено престъпление или не.
А делото е прекратявано няколко пъти, на какво основание? Че първоначално наблюдаващия прокурор беше решил, че няма извършено престъпление, поради което имаше съответно прекратяване, но окръжна прокуратура извърши служебна проверка и отмени това постановление за прекратяване. Според концесионера, вариантът да се спаси рибата е точката на заустване на отпадните води от мандрата да бъде преместена, а да не е на 800 метра от язовира. Решението трябва да вземат две институции – РИОСВ Русе и Басейнова дирекция Плевен. Изместването на канала в друго дере ще е за сметка на мандрата, прогнозната стойност е 30 000 лева. При замърсяването през 2008 щетите за Валентин Василев за изтровената риба били за 250 000 лева. За Код Криминално от Разград, Радка Минчева. Иззеха канабис от 14 годишно момче в Испарих. Тревата е намерена в джоба на детето, което се разхожда с нея в училище. Съдебен процес за контрабанда на диаманти започна в Китай. Пред съда са изправени общо 28 души. Внесените нелегално скъпоценни камъни се оценяват за близо 32 милиона долара. Това беше всичко за днес. Още криминални новини утре в 20 часа по BTV Action. Следва двубоя от полуфинала на Шампионската лига между отборите на Реал Мадрид и Барселона.